И здравейте хора, аз съм Риста ТВ и днес снимам тук с Фабион Вистри на Paladins. Най-известната игра вече по всички медии, видеоклипове, навсякъде. Ето го и той. Виж колко си високо е. Защо съм толкова нисък? Да. Значи сега играем с... развалим с Bomb King. Защо трябва да му качим левел? Защото искам да... кажи го да е. Не искам да ходя, той е такова магическо турнир. Не, има Кенгур. Кенгур ще ходя. Той е не тази седмица, не смисъл. Значи, сега да не очаквате много от мен. Аз съм много слаб. С стоя. Изгледах! Бързо вътре! Добър ден. Ако бърках, ще четам. Да. Това е просто. Добре, убихме един. Yes, бе! Имаме един soul kills. Една елиминация и едно умиране. И без стрик един. О. Що трепа му? Виктор. Много. Човек. Представяш ли? Добре, мерси. Да, той не му помня името. Хайде да бутаме. Грох. Да, грох. Спокой, това аз го метнах. Добре. А то няма друг Bomb King. Хайде, тръгвайте ги. Тръгвайте ги. Някой нас стреля. Ей, зад нас! Зад нас е хора. Да беше го казал по-рано. Ами, лекай! Ама гледам как ме обича и към дълго е... Това беше много лошо. И да, забравих да си купя айтеми. Не ме винете. Аз миналата игра миналия епизод цялата игра играх само с такова. Аре! Този човек не мога да го убия! What? То остана на плюнка кръв и не можах да го убия. Точно ти, който го уби. Той ще ме убия. Значи да знаете няма да имаме топлей. Скоро не. Аз ще извалиш. И мисля да започна поредица на Paladins. Дай сега. При... С този... Пази се! Бланк? Да, ти... Не. Добре. О, аз съм го убил, бе. О, аз съм велик, бе. Ей, тук има хил. Май, а не. Къде има, ма... Иля. Съм много мете. Трябва да си хилам. Не. Пуснах ли я? Да бях я пуснал. Казах ви, че съм много лош играч с него. И да, не знам кои неща трябва да си купувам. Просто нацъках някакви. Не съм гледал. Без обвинения, плиз! Да. Чекай, аз игра сам. Ами, сърк. Не. Аз тук се опитвах да убия Пип 3 часа. Аре, брат! Да, не мога да играй. Yes, бе! Сега ги правим. Гледаш, имам ултимейт. Къде ми аз бягах? Ти серия ли, че ще е такова, бе? А, така е. Задръж го те. Какво тебе? Стига! Защо си използваш ултимейта на мен, бе? И на мене. Гадно нищожество. И на мене обаче ме уби Шалин. Не той. Ей, гледай, лами сега, лами. Туп. Какво? Yes! Аз го убих. И ме убиха. Значи, някой ме уби и аз го убих после. Нали? Така ли стана, да?
Не. Идвам! Чакай, ще те спася! Ето. Вик, Пип! Къде? Тук е тебе! Давай, убий го! Да го отрепаш! Убий така! Още ли не е умрял, бе? Е, Зад мен! Зад нас! Вика! Ние за дървчета се криеме! Оцелил го! Хайде бе, остана на още малко. Използвай си това дясно копче. Тия са афъка, човек, сериас ли? Давай бързо! Двама от наши са афъка. Човек, тази игра много зле си представихме. Сериас ли, ще не бият? Бегам, помощ! Оф, Пип, мразите! Не, бе! Как му цели? Дали си? Чшт, напред върви. Не. Тебе не те искам. Щита! Какво беше ти? Сега бяха. Добър ден! Ай, Как се хилна, бе? Ей! Гадно нищожество. Пра да мреш. Как не можа да го целя 3 часа? Защо съм с Бонкинг? ти го е. Добре. Боби с скип вече, с скип може да ти такош. Да... Скипваш. Какво? Да не виждаш колко как те убил. Знам. Аз за какво да бия. С спейса. Ти ви нали ли браш? Горе! О, Пип! Ти сериас ли, бе, Пип? Ей, да, бе, къде я пуснах? Отгоре ви! Убил я Вик. Е, 89% добра, бе. Добре, стига ни, само трябва да ги задържим. Сега не знам какво да си купя. Добре, това ще си купя. Нищо няма да ми свърши голяма работа, но... Гейця, аз съм паркур мастър с конче. Не можа. Еее. 360? Ое. Даже гледаше. Аз съм ти точно до отзад за тебе. Ето се скривам. Каза че горе. Ами с сейфа си. Аз пак не... Как скачаш? Ето, спаси ме! Ей, там ма бъч. Ела да се качиш от преся. Убих! Някой! Убих ги, човек! Да, бе! Да, убих някой, не виждаш ли чата? О, да. Уби го е! Уби го е! Yes, бе! Да мрът, бе! Да мрът в нищожествен свят! Ха-ха-ха! Кара нищожество. Хайя! Not ready. I'm ready! Човек! Това е много як. Макар че... О, боже. Може сега да не съм записвал, знаеш. Не, може записвам. О, ес! Пи, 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 пи. Ей! Ама е мрът. Не бе, що си... Биги, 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 Какво цели, бе? биги. Как не цъка? Аре, всичките да веде. Не го това. Не може. Не може. Добре, Виктор ме уби. Така. Помага, братете! Аллах Акбар! Аллах Акбар. Между
Къде? Ох, Къде го е? окей. Може малко да има някакво... Без... Изгори пада. Свърши клипа. Лата ми бе. Стой, така. Да, умно. Те от 5000 страни ме атакуват, бе, хора. Sorry. I'm sorry. Та-та-та-та-та-та. Олеко е! Ма гледай, всички са умрели! Помогните тук, бе! После няма да се кача. Гледайте навсякъде, бе! Sorry, идвай по-бързо, бе! Sorry! Not Къде е ready. количката? Ей, тук, да, ще разбивам. Мама, те са много добре. Давай! О, добре, че не си използвах ултимейта, между другото. Ще да си го използвам. Олеко е, човек, ти си носил пак. Аре, човек. Стойте и до количката, просто 4 минути, ако можеш. Еф, натисни Еф, добре. После натисни Еф след това. И мини през някой от тях. Настоях, защото обратно. Умря ли? Да. Нищо, спусна ултимейта. М? Спусна ултимейта. Защото бяха много, ама той е много бавно от такова. Омага, топката ми още е там. Яй! Ми пада! За тебе, внимавай! Често навсякъде. Няма мръснете от тука! Сме 11 минути и 11 сила. Те са много близо до нашото. Те ни биха, бе. Почти. Давайте! Ми трябва да взимат 89. Давай! Майко, брат. Не, отивай там, натисни щит, бягай. Идвам. Няма да предна! Не! Изпитание. Това беше ега, че го съм. Еми, не веро. Хреновин. Той е. Значи, не е българин. На баси. Да, ето как че отгоре. Добре, той е с оръжието си и такова. Ей, той към мен ме уби. Ама, чакай, той тук с оръжието си и си използва ултимейта, лад, как го направи той? Като падам тя грамежи или когато там ракети, той го е... трепа. Ай, Боуи! Име няма тук. Добре, значи най-важното ми е тук сега. Чак сега вие. Дали съм качил 4 лева? Я ще твърти ляма. Аз не успях. На последно място. О, браво, аз съм най-великия. Просто муцка. Как че си на по-голямо място от мен, бе, човек? Имам повече неща от тебе. И това ще беше този клип. С мен беше... То беше... Ай, познай. Чакай. Риса ТВ. До следващия клип. О май гад, айде игра сега. Та, чакайте, това е наистина от клипа. Не знам какво може да очаквате. Да, ще има поредица. И това май го казах. Казал го. Първоначалният клип, да. Абонирайте се за Fabian V3, за мен, разбира се, ако харесате клипа, ако ви е харесал. И довиждане!